патра. Аз съм тоя, дето влиза с вратата. Аз съм светлината, брат ми в тъмнината. Аз съм темпото и паса, дето блъска в краката. Децата днес са луди по рапа и рапарите, както ние преди години бяхме полудели по сложната музика с камъни в нея. Освен това, искрено се радвам, когато рапът е алтернатива на чалгата. Днес си говорим с Кулио и господин 100 кила. Според мен рапърите често се глезят и направо се ли гавят, но пък са несравними, когато става дума за езика на улицата. Този, от който трябваше да се роди литературата. Добър ден. Добър ден. Би ли се представил? Аз съм Явор Янакиев от Варна, квартала Спарухово. Репрезентът от Everyday. Явор? Явор, да. Разкажи ми за себе си. Ние идвам от Варна, от Аспърхо, най-красия квартал. Занимавам се с хип-хоп музика, продуциране, изпълнение и... какво ли още не? Аз съм килата, аз съм тоя, дето влира с вратата. Аз съм светлината, брат ми в тъмнината. Аз съм темпото и баса, дето блъска в краката. А разкажи ми за семейството си. Къде израсна? Моето семейство е от Варна, емигранти от Франция, от Шато Валон. Дойдоха в Аспърхово, хареса ме, взеха ме. Нали? Аз съм ей-номада. От никъде съм, няма, аз съм дете на дявола, просто съм се пъкнал от тъмното. Разказва, че един ден се загледа и майка ми баща ми в тъмнината и съм излязал аз. Погледнал съм ги топло в очите. Също за това вече сте върчуване, аз съм си ги си ги надимал. Съм казал, мадре, падре. Мадре, падре, добре. А брати и сестри? Имаме един брат. Къде е той? Той е във френския регион войник от 4 години. След това разбра, че войниците не са за него и стана управител на Ти си живял в Търговище, нали така? Да, живял съм 2 години. Изключиха ме от абсолютно всички училища в Варна, 9-ти клас. Първо стартирах с Теки Като. После ме изключиха, отидах в... После ме изключиха такова, нали, с детска педагогическа стая, отидах в механото в Търговище. Ама защо, защо? Просто кутията, в която трябваше да живеем тогава, беше по-малко от моето съзнание. И някой, например, исках да се здобия с над 200 чифта палки за барабани, които бяха от крака за столове, които после попаднаха в цех за паркети, аз оттам изкарах 200 лева. Но, в Търговище имам едни от най-добрите приятели. Добре, поддържаш ли контакти още с тези хора? По-рядко ме съждаме, по морето, ето имаме. Аз си през Търговище минам, аз късто съм цяла България. Просто ставам, закусвам във Варна, обяд във Велико Търново, вечеря в, в София и малко по-късно в Австрия в някакъв кенеф, разбираш. What the fuck is this? Калъпа на скучното ежедневие. Опиши ми един твой ден. Добре. От сутринта, от ставането, през всичко. Добре, почва, ето така. Е, надай, о! Диш, какво става? Ще може ли да дойдеш? Диш, ето моите. Явро, как стана рапър? Как разбра за тази случайно, музика? Съвсем случайно. Дончак с Гоша Тухвата, Румънеца, които са от Аспърхово, тези са хора, които не имат пряковите, знаете, че се дублират. Така или иначе, въпреки че има някои, които не се дублират. Но, например, Румънеца, нали? Не става по-за Румънеца, не става по-за Румънеца, те знаят Аспърхово, Мартин Аргиров, Мишо Помукъла и така, каймака на квартала. Та те ми осветнаха B.I.G., Jay-Z, Black Street, първите заглавия, които ми тормозиха съзнанието, Method Man. И оттам вече почна да стана една мания, отивах в R&B клуб, направих един фристайл.
Шумара вика, запишеме, запарихме чекинана, направихме R&B Records. След това спряхме, работиме заедно, аз започнах и продължих да си работя заедно. След това вече има много история. Свивам, свивам мое, Ланец на врата ми, Виновен. Минало време с Криско Млади Булки, парчета, кради, цяла нощ с Лора Караджова и на! Сега ще можете да чуете точно след броя минути. Селин Дион, фьючеринг Килата и парчето Unbreak My Heart. Много си весел ти. Ами, в понеделник съм така. Само понеделник? Да. Ама не се сряда. Просто исках да го кача. Кажи как се става известен. Не знам. Е, как ти си стана? Май хората ме правиха известен, аз просто съм себе си. Не съм сменил езика, с който разговарям. Извинявам се на всички. Не съм целял нали, нещо да попадам в телевизията. Разкажи ми за тинейджерските си години. Те са много тежки при хората. При тебе как минаха? Е, ме нямам. При мен беше по-различно, защото аз 13 години живея сам. Тоест, добре, аз ставаше много бързо. Как се живее само 13 годишни? Еми, е така, ходиш на даско, внимаваш, отиваш се, фащаш си да продаваш сладолет лятото, за да можеш да изкараш някакви кинти отгоре. Сега правиш месеца по-добре, там получаваш някакви кинти от, речем, майките до един момент, защото, нали, фигурно мен. Става неудобно. Най-малкото. А пък и до този момент при мен е съудобното не можа да дадеш, защото аз вече бачках още от ден първи. И малко ми такова. Ми поставя даскалото пък за такова. Заради работа. Заради работа, да. Но тъй като гледам, аз хора и гледам нашия човек. Второто виж къде си изкара, дава нощна смяна в таксито или в денонощния. Пък нали, използваше плюсовете на това да учи, като да не влия в казарми такива работи. И сега, аз зато там ходех, учих някъде, ти го гледам, че май въобще не трябва да съжалявам. Що за да завърша космонавтика, да си уча да давам втори смени. Ето тук на Ботев на делонощата. Отделно той се слага в главата до едно време и си казва, ще запиша още едно вишо, защото аз ще изляза навънка и там ще се състои вишо, ще се намеря хора. Ма след той вишо, той стана с 5 годинки по-големи, всеки малко навънка, не му се стиска. И в един момент с две виши в България и за никакъв... Але. Виждате ни гърци, дето си ги знаем тези маляки, какви глупендери са повечето. Въпреки, че не трябва да говорите, аз имам приятели гърци, много са си готини, но ход и с точно такива, защото бам неща, всички ти навън, ще вдигаш гъста с 3 стинки, не? Я факел, бам всички навън, няма, днеска няма работим, ще стършим всичко. И на другия не се оправят нещата някакво път. Всички. А ние караме на бензин, на мен от това най-много ме бои. Аз съм на бензин. Аз съм на дизел, обаче... Ние правим един филм за теб и за Кулио. Да, защото аз разбрах, защото сте разбрали, че имаме кръвна връзка. Вярно ли? Да, вярно ли? Искам да те питам. Не знам, аз кръв не съм дала през живота ми. А как става това? Слънка, да не. Кажи, какво общото между двама ви? Между мен и Кулио ли? Ей, може би, че той пее за гангстерския парадайз, пък аз живея в него. Айде, кажи ми сега, кой е този гангстерски рай? Какво има в него? Ами, ние в момента се намираме в един такъв. Опиши ми го, за хората, които не го виждат сега. Какво е това? Добре, ето аз ще ви го опиша, защото знам, че то ще стигне много близко до сърцата ви. Според мое наблюдение, всеки втори в България се занимава с нещо незаконно, за да скълпи това така. И затова всичките ме учат като служителен знак, ако трябва. Ме учат, защото се притесняват, че ще стигнат и от тях и ще ги опандизят. Гангстерския рай. Караш с 60 км над ограничението. Спират ти те, усмихваш се, даваш 10 кинта, те ти се усмихват и те питат дали са от сърце. Ти им караш, че са ти последните и едва ли са от сърце. И продължаваш.
И всичко това се случи в продължение на 7-8 години. И тая книжка ти е изчезнала в първите 6 месеца, а ти все още стоиш в кръчмата и се хваляш. Моята книжка не са ми банали една точка. А имаш поне 4 тупа зад гърба си. Случва се така, няколко пъти да те хващат да блъскаш живи хора, които след този случай не са между нас, и ти продължаваш да караш кола. Някои хора, това е гангстерски лъг, арай. Какво да ви кажа още? Пък, да не казвам за всички, които мислят постоянно как да не изложат, нали се сърши. За това как да бъдеш изложен, нали? Огризки от салами или ни ядахме, някакви тонови меса или такова, нали? Някой някъде стои и си казва, сега имаме едно месо, ето ако го продадем бързо и на хора с развалено обоняние, няма да ни разберат. И отиват в стола на сляпото училище и яда кебабчета по 20 стинки, разглежда, е така, бой, към хора. Хай, бе, пътълста. Маре, стигни си, дошли са да ни гледат хора. Добре, ти ми каза, че си много по-голяма част от живота ти си бил без пари. Да. Разкажи ми за тези моменти. Аз нали ти казвам, че 13 годишен съм живял сам. Ама защо там? Къде си? Защото наши са разделени, майка ми живее в друга страна, баща ми въобще не комуникирам с него. То моят личен живот, малко семейния, не ми е много сплотен. Тоест, това ще го срещнеш при много хора, които са израснали с разбито такова семейство. Това не е толкова, не е изпълнен с топли толкова спомени. Нали, аз съм базикъл, да от тази Коледа някой ми подари нещо, после ми да си крада подаръка. Той е базик до едно време и зато и за това. За теб базик, за мен истина. Да, ама аз добре, че почнах да варя някакви пари, че да си го купувам, че ма сам вече крада, 6-та година от магазина на махлата, жената вече е тема, гледа. Ти вярваш ли в Бог? Да. Да. Християнин си. Молиш ли му се понякога? Еми, моля му се само, че аз много давна разбрах, че му се моля и като ми е хубаво. И това е наше, колко малко хора го правят? Ами, не знам, ама много давна разбрах, че не трябва да се моля само, като имам нужда от него. И всеки така, мога да кажа, че почти всеки път се сещам, когато нещо ми се случи, седна и я благодаря, защото по някой път нещата са толкова хубави, че в оригинал трябва да се и се дръпнеш, когато я кажеш така, благодаря много, че това дъга, всичко както става. Така не става. То това, като материя, не знам дали съществува, но всеки може да си го знае, че Господ Бог е доброто в един човек. Дявол е злото, така че нека си вярваме повече в добрата част от човека. Ние сме два полюса и ние сме и добри, и лоши. Но нека вярваме повече в добрия ни полюс, плюса, колкото в минуса. Една история за дами с килограми, грами. Аз се замислих, ако спеча хора тотото джакпота. Такъв направо не знам какво ще ви правя. Напърво ще тиш купе цялата сметана в България и един ден, докато спети всички улица, ще ги направя сметана. Много врете от кеф. И после ще възведа на дебеларион в тварните. Ама не е жълбърна в мола. Не, ще правя само яки работи за хора. Ще помогна първо на най-бедните. Например, ще отиде и ще купя 4 казарми, които вече не се използват. И ще ги направя жилища за бедни. И оттам ще направя екипи, които с общините ще се вържи и ще кажа, виж какво. Дай да отговарят, ай тук 4 екипа за... Ай сега да чистят парковите, да събират буклуци, да има един, който е пред училището, пренася деца, като пресичат, да има един, който да помага на контролер в това, да има двама на главната улица, ският за пияни шофьора, да дават сигнали, да са тези хора, вместо да ловят в кошовите, по някакъв начин да са в част, да има какво бе, да бладиса нещо, пейките там, общинска ръка, по-ефтина жилища, нали, в те изоставените казарми. Те са купат тези казарми. Чакай, това ще рече, че ти имаш отношение към политиката. Имам отношение. Аз, нали, живея в България. Нали, не сме хора, които политиката... нали, сеш, че аз не разбирам от политика, ама политиците гласуват, ели си кола се случи. Ти гласуваш? Ели си кола. Честно ли ка... Ще си задържаме за гласуване. Защото не знам дали... дали като го правя,
подхождам правилно като възхо. Честно. Мисля, че всеки път ние самите... Значи аз се чудя дали има някакъв вариант да се обадим в Европейския съюз, да кажем, извинете. Бихте ли пратили някакви австрийци, швейцарци и някакви други хора от друга култура и от кой и да ни фанат и да ни управляват те малко държавата. Да ни управляват следващите 10 години, да сме под някаква опека, така, ето, да вземем друго законодателство, поне да изводим някакво поколение, ето, да излезе супер възпитаното, да не знае, като му кажат да е нещо, нали, да е такова, да измисля, да кажеш, ще изикам полиция, ще изикам полиция, пари да ми искат. Разбираш? То няма как да стане човек. Добре, що се научихме ние така на лесното? Ей, ти задаваш въпроса и вече си го отговаряш. Защо се научихме ние така, как? Нелесното. Еми, защото е лесно. Как е така? Докато навънка, човек гледах един филм за Йова, Йоханесбург, където момичето погледна момчета и му каза, що не идваш на училище? А то е мега гангстер, разбираш. Той каза, и нашите люди, тя го погледна и му каза, защото така е по-лесно, али? А той току-що беше отрепал половината работа. И тези думи му влязаха вътрешно, защото явно там културата Юла е такава, че невежи са тези, които тръгват по лесното. Друго се видиш трудно така, виж там това го... Явно е от възпитание. Ти като спря да ходиш на училище, имаш ли някой, който да ти го каже това изречение? Не. Не. Не, но аз се грижих за брат ми след това, като възпитаник на икономическия, спален отличен. Бам, оттам с... Крах. Чакай. Ти си се грижал за брат си, в смисъл, че си го гледал. Ага. Той е по-маничок от теб. Mm-hmm. И какво правиш ти? Е, нищо, какво там гледам. Изкарваше пари? Изкарваше. Би ти, баща и майка. Е, не, ти какво смислиш? Сме някакви момчета, не знаеш, не му бърше. Не, просто отиваме на даскал заедно, гледам там дали получава оценки. Той пък в случая моя брат е някакъв, който, нали, обича да си чете, да си учи, да стоя и такъв да го млате и такъв учи, пък нарязане. Просто те и стана, че двамата са таковахме и чуки, брат, аре, всеки си беше от... Моето ламче само, с мене се лигави. И цяла вечер ще оти из добето си прави. Ти чувстваш ли се свободен да пееш за каквото си искаш? Да. Някой дошъл ли е при теб и ти каже, ей, Килан, няма да пееш за бял или няма да пееш за... Ма що няма? Добре, все едно аз да отида да кажа един ден. Няма да има тъпи филми. Не искам да има тъпи филми, разбрахте ли? И вече старите с целувания да са по 5 секунди само. Стига сме залегавили по цял вечер. Не може да го кажеш, което искам. Как няма пее за бяло? Бялото е цвят. Как? Какво е това да си рапър в България? Какви качества трябва да имаш? Трябва ли да си лош? Трябва ли да си ти заключвали ченгетта? Трябва ли да си пребил някакъв? Ами, всички са го правили. Ай, разкажи ми. Вижте сега, не мога ви занимавам с тази. Знам, че сега на някой ще му интересно, но аз не съм човек, дето ще кае ми, набите сега, тук е това. После ме прибраха за ето и напротив, след път ми стана от тъпо. Прибират ме, стоят 24 часа, главата ми става и така, провалят ми са планове, нали, провали ме за еди си после. Например, те по някой път са толкова тъпи прибиранията, че ме прибират, за да той, че нямам лична карта, сега и какви неща, какво е тактията. Нали, пък аз съм сменил 1000 черта дънки, издам от фотосесия, да знам в кои дънки са ми документи, карам кола, разреш, виждаш ме, че действам, стоя пред тебе. Човек да гледа и как е човек, как ще му привежда? Не, как да е, не можах да се намеря тогава, защото както изкарах целия багаж, му прибрах с 24 часа. Не мога ти да спавам стои, супрата му. Съм се сбил стои, със еди си кой си. Не му опекват сега, че съм набил един български рапър. Пък на мен ми казаха, че той го болял дори като си мил лицето. Казваш? Значи към бълмо аз съм бълмо. Му нещо съм бутал, той го е заболял. Да. Той е облял като ни дори лицето. Това е ужас. Значи, когато се хвана още не, може би трябва да си близко до хората. Си приятелски настроен, защото хората, като идват на редата вие, те идват за те, седните да се видите като фен. Да, да, моля, съгласи се с това, че рапърът, това е олицетворението на лошото момче. Къде си виждал рапър
Да чете книжка и да е много послушен. Еми, добре, добре се, аз може да не ходя да бия шамари на хората и да правя скандали на пазара и такова и да се правя на циркаджил. Но повярвай ми, всичко е наред, няма никакви съмнения в това дали съм рапър или не. От гаража до чорапа. Това иска да те питам, дали е задължително да си... Не, задължително си тарикат, задължително си мъж. Както един мъж никой не остави семейството си гладно и винаги, когато е в безизходица дори, ще намери как да изкара някой лев и да слоя на масата и кай, ето, да си такъв човек. Рапа е повече, трябва да си мъж. Трябва да можеш да си отстояваш нали, позицията, да си изявяваш своите претенции, да имаш цели, да си ги поставяш и автоматично да ги гониш. Базата е да бъдеш мистер Грейтнес. Да бъдеш най-добрия във всичко. Маре, стигни си, дошли са да ни гледат хора. Направи един фристайл сега. Е така, например, виста нещо. Ами добре, сега ще ти разкажа. Бях във Варна, после ходих до Руси и Раковски, след това се върнах в София за някакво интервю с мацката на Карбовски. Стоя и правя на фанелката новия модел и чувам фенките. И като, ама килата много ли е дебела? Викам, да, и карам новия ML и пуша от тревата, тя е новия жумел, аз съм килата, брат. И влизам тук, факт, не издържам и започвам аз като туист, така, так, цай съм нов. За манга винаги готов, искам аз да правя един смок-оф или смок-он. Дай ми бон-бон, продължавам, беби, а килата е за фон-фон. Чао! Имате ли вече мнение за сравнението? Музика на гетото или музика на протеста? Или музика на тези, които искат да забогатеят? Или музика на тези, които искат да се правят на интересни? 50 Cent казва, стани богат или умри, докато се пробваш да станеш богат. Това не беше идеята на Тупак, който пък твърди аз срещу целия свят. Аз. Аз харесвам рапа, защото в него има бунт. И мръсни думички. Бунтът да си бандит, примерно като Ванко Едно, да си дисидент като Шамара или просто шумно да мразиш майка си като Еминем, на който къвто бунт му е писан, зависи от това къде живееш и какво ти е важно.